Драги са селени от село Глупоглец. Братя мои и сестри, мили дебили в глупостта. Днес сега се радвам и съм много въодушевен, много приповдигнат за това, че сега ще споделя с вас някои от моите много бурни съждения. Днес ви информирах за DPF филтрите, които събират фини прахови частички. И ви показах някои от DPF филтрите, които подлежаха или не подлежаха на рециклаж, както и механизмите, по които става рециклажа на DPF филтрите. Това, което днес ще ви спомена, първо, искам да ви кажа защо не си показвам мутрата. Мутрата не си я показвам, за да не си я чувствам неудобно. Второ, тези неща, които аз поделям, не са мои и аз нямам правото на авторство върху тях. Тоест, не искам да ги приписвам на собствената си тъпа физиономия, която е продължение на задника ми. Затова предпочитам повече да се вслушвате, отколкото да се вглеждате в продължението на моя задник. И винаги, когато говоря не от себе си като малумните, от село Глупоглец, не трябва да свързвате моите думи и приказки с тъпата ми физиономия. Бъдете така добри. Аз съм едно тъпо същество, което по някой път приказва чужди приказки с оглед на това да се приповдигне, да видите колко съм умен и глупаците, което не е възможно. Днеска, когато проповядвах за DPF филтрите в нашия храм, ми дойде на къла следното гениална връзка. Викам, колко пъти в Библията се споменава думата прах. Думата прах в Библията се споменава много пъти. Разбира се,